са новините на Видинвест, мен Калин Иванов. Здравейте! Заради кризата във Видинската болница, председателят на Общинския съвет във Видин свиква извънредно заседание на местния парламент. То се организира по искане на две от групите общински съветници – БСП и Единни за промяна. С подписка съветниците внесоха официално искане за провеждане на извънредна сесия. Заседанието е с една единствена точка – приемане на позиция относно намерението за преструктуриране на МБАЛ Света Петка във Видин. Припомняме, че преди седмица здравният министър обяви, че се подготвя преструктуриране на отделения в трите болници в Северозападна България. Намеренията за закриване на отделения доведе до масово недоволство сред жителите на града и протести на лекари и здравни специалисти. А община Брегово обяви бедствено положение. Кметът Милчо Лавов обяви извънредната ситуация заради свръхпопулация на комари в населеното място. Според кмета е налице реална опасност от пламване на епидемия. Уведомени са всички институции и граждани на общината. А заповедта е сведена и до знанието на областният управител на Видин и вътрешният министър. И към още едно недоволство, стотици протестиращи полицаи и надзиратели от цялата страна се събраха пред Министерски съвет. Те не са съгласни с заплащането на нощния труд. Припомняме, че служителите искат нощния труд да стане 2 лева и 50 стотинки за час. В момента той се плаща по 25 стотинки. Полицаите и надзирателите бяха подкрепени и от медицинските специалисти и здравните работници от страната, които също протестират за двойно заплащане на труда им. Уважаеми господин министър, управителният съвет на синдикат на служителите в затворите в България изразява тревога във връзка с публикациите на 3.7.2019 година във вестник 24 часа относно ексклузивното съобщение на министъра на правосъдието, че шефът на затворите и арестите Васил Миладинов ще бъде освободен до 3 часа от длъжност. В тази връзка синдикат на служителите в затворите в България настоява своевременно да получи следната информация. Издавана ли е ваша заповед за уволнение на главния директор на ГДИН? В случай, че е издавана такава, да представите копия от същата, съответно да посочите основанията, причините и мотивите за нейното издаване. Намерението, мотивите, основа на волеизявлението ви за уволнение на главния директор на ГДИН кореспондират ли с желанието ви поетите ангажименти и зависимости по отношение на възлагането и контрола на други лица, субекти, заинтересовани страни и свързани такива по закона за обществените поръчки? Министъра на правосъдието и ресорния замминистър да предоставят на ССЗБ концепция с визия за развитие на човешките ресурси, стратегия и пътна карта на Министерство на правосъдието по отношение на системата на ГДИН, предвид последователността на водената политика за периода на мандат. И към един нелеп инцидент отново във Видин. Пътна полиция отне регистрацията на сметопочистващ камион, собственост на община Видин. Принудителната административна мярка е наложена след като пътните полицаи установили, че водачът на специалния автомобил е неправоспособен. При проверката станало ясно, че шофьорът не притежава свидетелство за управление, валидно за категорията, към която спада управляваното от него моторно превозно средство. Въпреки безспорно установеното нарушение на закона за движение по пътищата, общината, представлявана от кмета, е обжалвала заповедта на пътна полиция в административен съд. Той обаче е отхвърлил жалбата и е осъдил местната администрация да заплати 200 лева за разходи. Решението на Темида е произнесено в края на миналият месец. А новините на Видин Вест все още очакват отговор от община Видин заради случая, който ви показахме преди няколко дни. В емисиите ни ви разказахме за неволите на собствениците на търговски обекти, които заради ремонта на площада се оказаха пред фалит заради липсата на клиенти.
Уверенията на местната администрация са за отговор в началото на тази седмица. А след излъчването на репортажа, улица Градинска бе почти изчистена от палета и плочки. Ако и вие се натъкнете на нередност, не се колебайте да ни сигнализирате на добре познатите имейл и телефон. Така се разделяме. Новините в развитие следете на vidinvest.com.